Много силна заявка, че ще защити титлата си от миналата година на обръч. Сега една от основните й конкурентки, Дария Варфоломеев от Германия. Признавам си лично за мен, това момиче сякаш се появи от нищото, толкова бързо навлезе в спорта големия. И пише история за Германия. Миналата година спечели златен медал на бухалки. Слабичка, дълги крачета. Залага и тя на по-трудни, по-рисковани съчетания. И отлични трудности с тяло демонстрира. Браво на момичето! Ето тук виждаме интересни танцовални стъпки, които са задължителни в изпълнение, в съчетанието. Добавила и тя артистично с лице, очи, уста. Наистина последните години много се залага на артистичността. Панше с минимум 3 оборота демонстрира страхотни скокове.